презентацията. Така. Виждате ли слайда? Да. Чудесно. Да. Така, днеска ще ви разкажа за тайния живот на прилепите, който е доста таен. Всъщност, изследването на прилепи като цяло е много сложно занимание, защото те са малки летящи нощни бозайници. Така че не е прямо както да проследяваш мечка, която е голяма, горе-долу през деня можеш да видиш нейните. Така че изследването на прилепи си трудна задача, затова и много са техни неразгаданите тайни, свързани с тяхната биология. Само една секунда. Така. Разбира се, аз искам да ви се представя първо. Аз съм Ния Тошкова от Националния природно-научен музей. Занимавам се с прилепи вече от десетина години. Като бях малка, бях едно дете, нормално като вас, само че исках да си намеря професия, която да ми позволява да ходя из диви места, да се катеря по дървета без никой да ми се кара, да влизам в дълбоки пещери и общо взето да съм изследовател, който се занимава с неща, които на мен ми се струват интересни. И преди около десетина години се свързах с екипът на Националния природно-научен музей. Аз тогава съм била на 16 години. Всъщност даже са повече от 10 години. Тогава съм била само на 16 години, но хората от музея бяха достатъчно мили да почнат да ме взимат с тях на изследователски експедиции. И общо взето така започна моят професионален път. Виждали ли сте прилепи в живота си? Да. Бях на зоологическата градина и видях. Супер. Може да сте ги виждали на таванските помещения в вашите къщи на село или пък в парковете, докато летят. Ако сте ги виждали само в парковете, най-вероятно изобщо не знаете те как наистина изглеждат. И понеже повечето хора смятат, че прилепите не са сладки, искам с това клипче да ви убедя в точно обратното. Така. Знаете ли какви прилепи са това? Някой знае ли? Домашни? Това са плодоядни прилепи. Наричам ги плодоядни, защото, както виждате, се хранят с... Някой иска да каже нещо? Само че не те чухме, нещо прекъсваше връзка. Извинете, може да помоля само хората, които не са се изключили микрофоните, да го направят, защото не се чува. Правилно. От микрофоните. Хайде, моля ви всички да си казвам това, да включа микрофоните, обаче искам да имате възможност да си ги включвате, когато имате да зададете интересен въпрос. Така, значи плодоядните прилепи, такива в България няма, затова и аз нямам такова хубаво клипче на прилепи ядящи диня. Но това са едни колеги от Австралия, които си имат център за опазване на прилепите, също като нашия в музея. Но там те се грижат основно за наранени прилепчета и ги отглеждат, като прилепа не се възстанови, като клиника за прилепи. Така, обаче... Показах ви, че има прилепи, които са много сладки, но не всички прилепи изглеждат толкова сладки. Това е прилепа с набръчкано дете. На мен често ми се случва да се събуди сутрин рано, да ми е урошава косата, да съм изморена, да стана, да се погледна в огледалото и да си каже защо изглеждам така. Обаче в момента, в който си го помисля, сещам за този прилеп и си казвам, поне не изглеждам като този прилеп.
и се чувствам добре с себе си. Значи дори този вид прилет успява да си намери партньор в живота, така че за всеки един човек има шанс. Така, прилепите обаче изглеждат по много различен начин. Този прилеп на какво ви прилича? На дяволче. На дяволче, добре. Гледали ли сте много тези войни? Да. На Йода. Точно така, това е прилепът Йода. Да. Така, за да го хванете в прилепните си мрежи, трябва обаче да пътувате чак до Индонезия, където живее. И това беше причината да стана част от една експедиция, изследователска експедиция в Индонезия, именно защото много исках да видя този прилеп. То от семейството на тубоносните прилепи. Ето това са неговите носки, които обаче са като фуники. Изключително интересен, плодояден прилеп с много сладко оцветяване около очите. Така, сега реално в света обаче прилепите са изключително разнообразни. Размерите им варират от размах на крилата около 2 метра, това е най-големият прилеп в света, до най-малкият прилеп, прилепа пчела, който буквално е толкова малък, че може да го поберете в кибрите на кутийка и тежи само 2 грама. Сега, че прилепи има всякакви, а в света има 1400 различни вида. А къде живее той? Прилепа пчела? Да. На един малък остров, близо до Австралия. Така, знаете ли какви видове животни са прилепите? Бозайници. Добре, прилепите са бозайници и са единствените бозайници, способни на активен пролет. Значи те си имат крила и техните крила всъщност коя част от нашето тяло представляват? Ръцете. Точно така. Значи те имат много дълги пръсти и между тези дълги пръсти има опъната летателна мембрана. Тази летателна мембрана и от малкото пръстче, това е малкото пръстче, стига до глезена на кръка, минава през обашката и по този начин абсолютно цяло обгражда прилепите. Така. Тази мембрана всъщност е много тънка, изградена само от два слоя клетки. И на един-единствен пръст те имат нокът, това е палецът, ето тук. Виждате ли къде е мишката? Да. Добре. И само на палеца си имат нокът, благодарение на който, могат да се катерят по този начин. Като с кукички. Така. В миналото учените са смятали, че прилепите са част от голямата група, към която принадлежат и маймуните. Обаче с развитието на генетичните изследвания става ясно, че те са много по-близкородствени до тази голяма група, която включва китовете, конете, камилите, мечките, което е много странно, защото като гледате прилепите, те по никакъв начин не приличат на кита. Обаче китът всъщност е един от най-близкородствените групи животни до прилепите. Така, ето това тук с ви описание, генетично описание на всичките прилепи, които живеят сега на Земята. А пък начинът по който ние изследваме тяхната еволюция, не само чрез генетични анализи, а и чрез фусилите, които намираме. Някой знае ли какво е фусил? Скелет. Да. Да, до някъде. Така, това е един скелет на животно, което е запазено и всъщност е много старо. Той е живял преди на Земята. Вече може и да е изчезнал вид. Най-старите фусили, които намираме на прилепи в света, са на 65 милиона години. Само ще помоля, който си включи камерата, да изключи. Интересното е, че в миналото прилепите са влезли по абсолютно същия начин, по който изглеждат прилепите сега. Значи те само от прилепите, които са живяли по времето на динозаврите, са абсолютно
по същите по вид като прилепите, които живеят по сега. Интересното е, че ако ето тук зумираме леко в мисля, пак ето питаме, че в миналото прилепите ще се изключи човека, който прави шум на цялата група. Кауян. Така. Добре. Всъщност в миналото прилепите са имали ногти на всичките си пръсти, което ги е правило добри катерачи. Така, ето това е един друг фосил на прилеп. И ето как най-вероятно са изглеждали първите прилепи абсолютно по същия начин, по който изглеждат прилепите и сега. Това, че прилепите са овладели способността да летят, им е помогнало да се разпространят абсолютно навсякъде. И в момента на тази карта всичкото в бяло ви показва всичките места, на които има прилепи. И това е абсолютно цялата, всичките континенти, с изключение на Антарктида и някои отдалечени острови. Освен това, ето това тук ви е една торта, която ви показва всичките познайници в света. Прилепите са една четвърт от тях. Значи една четвърт от всичките познайници в света са прилепи. Те са най-разнообразната реална група познайници изобщо. Така, чували ли сте за прилепите вампири? Да. Истински или са просто измислени? Точно така, истински са. И обаче сега ще върна пак на картата на света. Ние можем да ги открием само в Централна и в Южна Америка. Само тук има прилепи вампири. Както ви казах, в света има 1400 различни вида прилепи и само 3 от тях са прилепи вампири. И можем да ги намерим само в тази част на света, което означава, че в България и в Европа прилепи вампири няма. Кое е интересното за прилепите вампири? Разбира се, това, че се хранят със своя кръв. Не си представите обаче, че те изобщо са опасни за животното, че тяка кръв се хранят и ще имат едни 2 остри зъбчета на устата, за благодарение на които правят много малко срещи в кожата на животното, обикновено едър, добитък, кон, крава, нещо такова, не обичат да хората, странят тях. И всъщност в слюнката на прилеп вампир се съдържат вещества, които действат болкоуспокояващо. Тъй като животното по никакъв начин не усеща, че въобще някого е полазил и че се храни с кръвта. Вижте, те изглеждат много сладички и същевременно по тях има нещо уникално, заради което аз кидам да ги изследвам в панала преди няколко. Уникалното нещо е свързано с едно поведение, което сега ще ви включа клипчето и не знам дали ще разберете какво точно правят прилепите. Само казвам, че не се целуват. Някой може да каже какво според тях правят тези два прилепа? Че стосват. Пазят се. Не, стосват. Хранят се. Точно така. Значи при прилепите вампири има нещо много уникално. Както ние хората си споделяме храна сега, ако аз да си купя чипс, ще го споделя с някой приятел, така и прилепите вампири са едни от малкото животни на Земята, които споделят храна. Всъщност при тях, понеже те се хранят с кръв, а кръвта е много, много богата на енергия, но същевременно бързо се обработва от организма, те буквално ако пропуснат една вечеря, могат да умрат от глад. И затова сформират много големи приятелски връзки помежду си. И всъщност, когато един индивид е болен, друг индивид ще дойде и ще му сподели храната си. По този начин те успяват да оцеляват и същевременно с интересни социални животни. Така. Да се държат тази кръв, че трябва този човек, този прилеп да го сподели с друг. Така, ами те всъщност я поглъщат първо и после буквално я повръщат. Не звучи много романтично, но спасява живот. Така че, когато бях в Панама, понеже ние това са прилепи, които ние правихме експерименти в една голяма летателна стая и отглеждахме 40 прилепа вампири. И това, което правихме е всяка вечер изваждаме един индивид от групата и не му даваме храна. И след това на следващия ден го пускаме при другите индивиди и гледаме кой индивид ще си сподели храна. И
И при тях наистина приятелството е може би най-важното нещо в, в живота им. И всъщност приятелските си връзки те ги изграждат на базата на това, кой е бил преди това добър с тях. И всъщност ако един индивид е споделил храна на друг индивид, то този индивид е много склонен да му даде, да му помогне, когато той е в беда, до също като нас хората, някои от вас се познавате, и знаете, нали, че ако някой ти даде нещо, ти си по-склонен да дадеш нещо на този човек, отколкото на някой човек, който нищо не ти е дал, нали така? Добре. Един ден, понеже ходихме до един пазар, на който продават животни. Примерно от този пазар може да си купиш кръв от различни животни. И всъщност купувахме им храна за прилепите вампири от този пазар. И един ден, както си карах с цяла туба с кръв в колата, в багажника, обаче за жалост едно дърво падна. И падна точно върху багажника на колата. И всъщност тази кръв се разляна всякъде. И дойде панамската полиция, аз не говоря никакъв английски, и трябваше да им обясня защо има кръв, откъде, и през цялото време им обяснявах испански, само повтарях испанската думичка за прилеп, която е морсиелего. Те естествено успяха да ме разберат, но в крайна сметка успях да се измъкна без проблем от ситуацията. Но представете си колко странна ситуация е това. Така. Това е било доста гадно. Доста гадно, да. Така, по какъв начин прилепите се ориентират в пространството? Те сляпи ли са според вас? Всеки път са сляпи. Не са сляпи. Не са сляпи. Не са сляпи, правилно. Са слепи, но имат закръвяло. Така, значи не са слепи, но всъщност основно в пространството се ориентират благодарение на ехолокацията. Те издават едни много тънки ултразвуци, които се движат много бързо в пространството, и като издадат този звук или през носа, или през устата си, звука достига до предмет, отразява се от този предмет, връща се при прилепа, и зависимост от това колко бързо се завърне звука, прилепа може да прецени къде има препятствие, къде има плячка и така нататък. Ето сега ще ви пусна едни звуци на прилепи. Всъщност прилепите издават звуци в синхрон с движението на крилата си. Значи всеки път, когато се задвижи крилото, прилеп издава и звук. Обаче, когато наближи плячка, когато наближи това комарче тук, прилепа ще започне да издава по-често звуци, така че да вокализира плячката и да стане по-лесно. Така. Някои от вас казаха, че сте виждали прилепи на таванските помещения, вашите къщи, на вашите села. Освен че живеят на такива човешки обитания, само може ли да си спестите звука, който си говори допълнително? Така, освен че живеят в човешки постройки, знаете за пещери, живеят на дървета, някои видове прилепи си правят палата от огромни листа в джунглата. Ето виждате тези кафеви, кафевите неща, всъщност където прилепите са прогризвали листото, така че да го свият и да го образуват точно под формата на палатка. Други пък прилепи живеят в цветовете на насекомоядните растения. Една много хубава симбиоза, защото те хем намират убежище в растението, а същевременно растението не се нуждае от да се храни с насекоми, а се храни с прилепно злато, което ние наричаме гуано. Така, други пък прилепи също живеят в листата на дървета. При тези видове интересното е, че не висят надолу с главата. Има такива много сладки вендуски на ръчичките, чрез които се закачат. Всъщност тези вендушки ги закачат много здраво за листата. По време на една моя експедиция в Коста Рика изследвахме тяхното поведение. Сега ще ви покажа едно клип от нашето изследване. Ето това тук е една външна палатка, която разпънахме, за да направим експерименти с тях. Ето това е прилепчето с вендушките.
Всъщност това, което се опитахме да разберем е как те намират тези листа. Представете си в една голяма джунгла, колко много нагънати листа ще има. Защото тези видове са колониални и успяват всяка вечер да се завърнат в тяхното листо. Така. Ето вижте го индивида и всъщност искахме да проследим, ето това съм аз, искахме да проследим дали всъщност те намират листата благодарение на други индивиди, които вече са намерили листата и така се следват едно друго. Или просто техните мозъци имат много добре развита навигация и затова толкова лесно се ориентират в една гъста джунгла. Второто се оказа за вярно, а това ще ви покажа всъщност тази бендуска, чрез която се закачат. Тя се залепва толкова силно за нокътя, че е почти невъзможно да я отлепиш самостоятелно. Буквално само прилепа, когато сам реши да я отпусне, тогава може да я премахнеш. Така, други интересни неща за прилепите. Те също като някои видове прилепи, също като видове птици, мигрират на дълги разстояния. Реално най-дългата и голяма бозайническа миграция именно на прилепи. 10 милиона индивида в Африка мигрират между два различни национални парка и по този начин пасят си 10 милиона прилепа. Той е буквално един огромен облак от прилепи, които следват това, кога зреят плодовете на определени растения и за това си сменят местата. Така, знаете ли кой е този плод? Само подсказвам, че всеки един от вас е мирал. Какао, точно така. Право. Значи това е плодът на какаото. Много е вкусен. Не знам дали сте го опитвали. Когато прилепчетата си хапат плода на какаото, те успяват да разпространят. Извинете, не свижда плода. Моля? Да. Добре, значи когато прилепите се хранят с плода на какаото, успяват да разпространят семената и като този начин разпространяват растението какао. Освен на растението какао, бананите са растения, без които нямаше да съществуват без прилепки, мангото. Малко известен факт за прилепите, че те са много по-важни опрашители на тропически растения от птичките и пчеличките. Реално опрашват всички нощно цъфтящи растения. Ето това е нектарояден прилеп, който когато се храни с нектара на този цвят, всъщност по него полепва прашецата на цветовете, когато отиде на друг цвят, по този начин ще опраши растението. Тях много интересни са езиците, защото те не могат да пият нектара на тези цветя, трябва да имат много дълги езици. Това е един от рекордите в бозайници за дължина на език. Този език е почти два пъти по-дълъг от цялото тяло на прилепа. Значи ние хората, ако имахме толкова дълъг език, той ще бъде около 5 метра дълъг. Така. Друго важно нещо за прилепите е, че те се хранят с насекоми. Това са така наречените насекомоядни видове прилепи. В Европа и България има само насекомоядни прилепи. С една вечер едно малко прилепче изяжда почти толкова комари, колкото е теглото, цялото тегло на индивида. Те едно аз, ако се храни толкова много, трябва да изяждам по 50 кг храна на тег. Това е изключително много, значи едно малко прилепче изяжда около 2000 комарчета. Например, само за да си представите мащаба на това колко важни са прилепите, в деветашката пещера в България има около 70 000 прилепа, индивида. Всяко едно от тях за една вечер ще изяжда 2000 комарчета. Какво прави цялата колония за една вечер? Тази колония, колко комари ще изяде за един месец? Така че прилепите са много важни от една точка на редуциране на количествата на насекоми вредители. В щатите са пресметнали, че всъщност благодарение на прилепите те спестяват по
60 милиарда щатски долара на година от това колко пестициди ще използват, за да опазват растенията си от насекоми вредители. Значи, ако нямаше прилепите, само в щатите, хората трябваше да използват много повече пестициди, които струват пари и по този начин да предпазват растенията, но вместо това те си имат прилепи, които ще изядат голяма част от тези насекоми вредители и ще ни помогнат на нас хората. Така, други прилепи, кой драска по екрана? Така, други пък прилепи се хранят с риба, с по-малки прилепи, с птички и така нататък и така нататък. На тази снимка е рикоядния прилеп. Вижте какви огромни крака има. Всъщност той лети много близо до водната повърхност и с големите си крака загребва рибата, с която се храни. И пак отново използва ехолокация, за да я локализира. Така, като говорихме за крака, всъщност когато женските индивиди раждат малките си, те ги раждат с толкова големи крака, колкото ще има до края на живота си. И това е така, защото женските прилепи висят надолу от главата, докато раждат малките си. Същевременно малките трябва да имат достатъчно здрави крака, за да се захванат за женската. И ето да върна само този рибоядния прилеп. Неговата майка го родила с толкова големи крака. Може да се радваме, че при хората това не е така, защото някои момчета имат 45-ти номер крак, един огромен крак. По време на размножителния сезон, когато женските раждат малките, те са много чувствителни. Реално всяко едно безпокойство може да доведе някои от тези малки да падне на земята и женската няма как да кацне на земята и след това да полети отново. Това е една от причините, по които прилепите висят надолу с главата, защото по този начин те могат само да се пуснат от стената и директно да полетят. Прилепите, както вече казахте, не са птици, следователно имат по-тежки тела и затова при тях полета изисква изключително много енергии и висенето надолу от главата им помага те по-бързо да излетят, особено в една такава голяма колония от прилепи. Така всеки може да се отпусне и да полети директно. А друг критичен период от живота на прилепите е зимния сън, който обаче няма нищо общо с съня. Трябва по време на зимния сън, може да си представите, че този период е по-скоро сходен с комата при хората. Техният мозък е почти неактивен, дишат веднъж на една минута, сърцето им бие много по-рядко, метаболизма им е изключително заслабен. Те са почти умрели буквално, така си ги представете. И това нещо продължава по време на цялата зима. Изследването на зимния сън и по какъв начин прилепите успяват да поддържат жизнените си функции, въпреки че голяма част от тях са почти изцяло отслабени, е много интересно. Но е важно и да ги опазваме в този период, защото всяко едно безпокойство може да доведе до събуждането на индивидите, което пък ще доведе до това те да си изразходват така ценните енергийни запаси, които трябва да им послужат за цялата зима, те да ги изразходват наведнъж и не трябва да умрат от немощ. Друго интересно нещо, което някъде е свързано с хибернацията и е част от моята докторатура, е това, че прилепите са уникални дълголетници. Това знаете ли какво е тук хиксчето? Някой знае ли? Атом? Не е атом, не. Нещо, което се среща в клетките. ДНК? Точно така, това е ДНК, което е кондензирано. Значи така е силно нагънато и е упаковано в една хромозома. Човешките хромозоми Y. Чували ли сте мъжката и женската хромозома? Чували ли сте? Да. Така, значи в хромозомите е ДНК-то, това е генетичната информация за целия индивид. Хромозомите имат нещо много интересно. От закона за защита на животните. Никой не може ги бие. Те са като кучетата. Точно така, не можем да биеме прилепите, затова съм абсолютно съгласна. И кучетата, и като цяло не е добре да биеме никого. Така, тези червените неща на хромозомите са се наричат теломери. И реално с всяко едно клетъчно отделение при нас хората тези теломери се скъсяват. И това е процесът на стареене. Именно заради това ние хората стареем.
но това не се случва при някои видове прилепи. И такива видове се срещат и в България. И всъщност буквално означава, че техните клетки могат да живеят вечно, че имат някакви супер специфични и предпазни механизми. И затова изследването на дълголетието при прилепите е интересен въпрос. И като казвам дълголетие, имаме една графика. Ето тук виждате на тази графика е сложен слона, който Чувате ли ме сега? Да. Да. А, много да. А виждате ли тук графиката? Да. Значи да. В природата имате едно неписано правило, че колкото по-голям си, толкова по-продължително ще живееш. Значи големите животни живеят по-дълго. Слона живее късно по 40 години. Не се чува това, което казвате. Сега чувате ли ме? Много добре. Добре. Ами предполагам, че връзката не е много добра в място. Така, значи слонът живее... Чухте ли това за неписаното правило в природата? Да. Че това колко да. Толкова да. По-дълго ще живееш. Слонът, знаете колко е голям, живее около 70 години. Котката, знаете колко е голяма. Занимам го питай къв си ти. Така, котката, знаете колко е голяма, живее около 10 години. Един прилеп, който тежи само 9 грама, може да живее над 40 години. Това е абсолютно уникално. И затова изследването на механизмите, благодарение на които прилепите могат да живеят толкова дълго, може да ни помогне на нас хората и ние да живеем толкова продължително. И същевременно при прилепите има много по-малко заболявания, ние почти никога рак не сме наблюдавали при прилепи. Така че всичките тези неща могат да ни помогнат на нас хората да се справяме и всъщност да живеем по-продължително. Друго нещо, което заради което прилепите са много важни, е това, че те могат да оцеляват със смъртоносни за нас вируси. Всички от вас сега сте чували за коронавирусът. Прилепите могат да си оцеляват съвсем преспокойно с този вирус, също така с вируса на с еболата и така нататък и нататък. Така нататък. Това са смъртоносни за нас хората вируси, а прилепите почти по никакъв начин не им навреждат. И изследването на прилепи може да ни даде реално решение за това как ние да се справяме с тези вируси и по-бързо да намираме ваксини срещу тях. Така, именно заради всичко, което ви изброих, за мен прилепите наистина са един супер герой, но много по-добър от Батман, защото Батман всъщност е измислител, докато прилепите са истинските супергерои. И затова ние трябва да сме им благодарни. Освен, че трябва да сме им благодарни, трябва да ги следваме и да ги опазваме. И как ги опазваме? Опазваме ги, когато хора, които разбират защо са толкова важни. Ето, например, правят презентации пред деца като вас. И вие вече знаете, че без прилепите нямаше да има какао, няма да има банани, ще има ужасно много насекоми и прочие. А това са моите колеги, с които заедно работиме в Центъра за изследване и защита на прилепи към природонаучния музей. И се опитваме да опазваме нашите български прилепи, защото България е горда страна, в която има най-много прилепи от цяла Европа, най-много видове. И това нас ни прави много отговорни за тяхното опазване. Разбира се, освен, че трябва да ги опазваме от човешките дейности, прилепите си имат и естествени врагове. Това са те хищниците, които се хранят с тях. И един такъв хищник е домашната котка. Домашната котка е сред най-опасните хищници за дивата природа, защото сме разпространили абсолютно навсякъде. Също време ние хората я подхранваме. И тя си хапва каквото иска друго диво. Совите са друг хищник по прилепите, змиите си хапат прилепи, крокодилите си хапат прилепи. И обаче животните, които не са хищник, но са навредили най-много на прилепите, сме ние хората. Разпространили сме се абсолютно навсякъде, унищожаваме техните хабитати и трябва да се научим да живеем по по-природно съобразен начин, защото иначе нещата ще отиват все по-назле и по-назле.
много е важно защитата на прилеп и по време на размножителния сезон. Това е една женска, която лети с малкото си, което е абсолютно безпомощно и ще бъде безпомощно още няколко седмици. Други проблеми при прилепите. Това е едно заболяване, синдром на Бейдено се нарича, което е причинило смъртта на над 7 милиона прилепи в Щатите и в Канада, което е най-масовата смъртност на бозайник, известни в модерната история. Заболяването е причинено от една гъбичка, която прораства по носовете на прилепите, до тези белите образования, всъщност е тази гъбичка. Тя прораства по време на зимния сън и всъщност кара прилепите да се будят по-често, да губят енергия и накрая да умират от немощ. Такава гъбичка можем да си съберем от всяка една българска и европейска пещера. И е било достатъчно един турист от Европа да отиде в американска пещера, да я разпространи. И в момента там ситуацията е много сериозна и опасна за техните видове прилепи и може да доведе до изчезването на най-разпространените им видове прилепи, което пък ще се отрази много негативно за много други неща и най-вече за нас хората. Други неща, които убиват прилепи, са вятърните перки, прилепите, разбира се, с тяхната ехолокация могат да разберат, че там има перка, обаче самата перка създава по себе си едно торнадо, което прилепа дори и да знае, че там има перка и да не я приближи, всъщност това торнадо хваща прилепа и го почва да го върти във въздуха и повечето прилепи умират от инфаркт по време на това торпедо. И затова поставянето на такива перки трябва да е съобразено с това дали едно место е много богато на прилепна активност или не. Как може да помогнем на прилепите, като ги изследваме, като събираме данни за тях, по този начин знаем кога дали всичко е наред с тях. Всяка година с колегите от музея ходиме до пещери, които са значими за прилети, преброяваме, за да следиме как дали всичките индивиди са там, дали нещо не им се е случило. По този начин може да реагираме и да ги защитим. Ето, за да определяме прилепите, използваме такива подобници. И как по друг начин им помагаме, като предпазваме техните местопитания и същевременно създаваме повече такива. Ето на снимката, това е една къщичка за прилепи, която цели да помогне на индивидите, особено имайки предвид, че изсичането на бората е абсолютно нещо, което се случва постоянно и навсякъде. Реално местобитанието за прилепи драстично намаляват и затова ние трябва да се опитваме да им помагаме по друг начин. И сега, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да говоря на тях.